Заклинание, молитва. О, Господи, чуй моята молитва и нека плачът ми стигне до Теб. О, Господи Боже всемогъщи, който си царувал преди началото на времето и който със своята безкрайна мъдрост си създал небето, земята и морето и всичко, което е в тях, всичко, което е видимо и всичко, което е невидимо. Чрез една дума – възхвалявам Те, възвеличавам Те, прекланям се пред Теб, славя Те и Те моля сега в този момент да бъдеш милостив към мен, нещастния грешник, защото аз съм дело на Твоите ръце. Спаси ме и ме направлявай чрез Твоето свято име. Ти, за който нищо не е трудно, нищо не е невъзможно, и ме освободи от нощта на моето невежество и ми позволи да изляза от тук. Запали ме с искрата на Твоята безкрайна мъдрост, отстрани от сетивата ми желанието на очността и порочността на моите празни думи. Дай на мен, Твоя слуга, мъдро разбиране, проникновено финно сърце, за да придобия и разбера всички науки и изкуства. Дай ми способността да чувам и силата на паметта да не ги забравям, така че да мога да изпълня моите желания и да разбера и усвоя всички трудни и желани науки, за да мога да разбера скритите тайни на светите писания. Дай ми способността да ги разбера, така че да мога да създам и произнеса своите думи с търпение и смирение за наставление на другите, както Ти ми заповяда. О, Боже, Отче всемогъщи и всемилостиви, който е създал всички неща, който знае и разбира всичко и за когото нищо не е скрито, нищо не е невъзможно. Горещо моля за Твоята милост за мен и за Твоите слуги, защото Ти виждаш и знаеш много добре, че ние не предприемаме това дело, за да изпитаме Твоята сила и Твоята мощ, като че ли се съмняваме в нея, а за да узнаем и разберем истината за всички скрити неща. Умолявам Те да имаш добрината да бъдеш благосклонен към нас посредством Твоето великолепие, Твоята величественост и Твоята святост и с помощта на Твоето свято вдъхващо ужас и неизразимо име Я, от който трепери целия свят и посредством страха, с който всички създания Ти се подчиняват. Позволи ни, о Господи, да приемем Твоята милост, така че чрез нея да имаме пълно доверие и знание за Теб, а духовете да се разкрият тук в наше присъствие и онези, които са благородни и с добри намерения да дойдат при нас, така че да се подчинят на Твоите заповеди чрез Теб, о най-светия Адонай, чието царство е вечно, чиято власт е вовеки веков. Амин. О Господи, бъди за мен кула на силата, насочена срещу появата и атаката на злите духове. Амин.